Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем FIFA 18 и продължаваме с нашия Алекс Хънтър. Както видяхте в началото на клипа, настроих на 10 минути, понеже 6 минути са твърде малко и времето просто длита и не мога да направя абсолютно нищо за толкова малко време. Така. They work hard, they're organized, and they'll punish any mistakes. We had a bad day at the office against Real. It happens. Now we're playing for pride. I don't know about you lot, but I don't want us walking away from this tournament looking like mugs. So get out there and show me some commitment. Като цяло е най-добре аз да покажа добра игра, пък имам предвид за Алекс Чо, пък другото не е толкова важно. Защото след това той ще бъде в моя ultimate team, така че да. Еми, време да ги размажем. Колко грозно ми го вкараха, само не е истина. Не е истина колко тъп гол ми вкараха. Просто не успях да изчистя и... Айде! Пореден изстрел и нищо! Тая колко ли близо мина? О, ужас! Ах, тука те спипах! Хайде! Не! Не! Защо? Оу! Ето сега! Алекс Чо вкара! Хайде! Хайде! Елате ми! Най-накрая! Резултатът е 1-1! Ай така, момче! Влизай с главата напред! Давай, изчупи си я! Добро разиграване! Тук и малко... Късмет извадих, но след оная града мисля, че е напълно заслужен гол. И ето, че последният съдийски сигнал за първото полувреме тук, що прозвуча. Така... Матч фактите. Аз имам 5 удара и 1 точен и 1 гол. Те имат само 2 удара и 1 точен. Притежаване на топката 50 на 50. Ми мисля, че става матч. Сега за легендари не мога да имам кой знае колко много удари. Тя много се бранят, ама какво да направя. Рейтинга ми е 7,4. Добре, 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 ставай, ставай! Какъв пас само от Александър? Не, не, защо трябваше с глава да я биеш, бе, бастун? Ти крак нямаш ли? О, какво за въртане изстрел! Аз съм господ. О, я, бич! О, я! А тък му ми изписа, че сигурно ще ме сменят. И как я заковах! Леле, направо! Той е вратар, направо му си иска да не започва с вратарството. Не! А, тука направих най-голямата тъпотия на света! Тука направих най-голямата тъпотия на света! А, не! Някой да ме убие! Дайте ми въже! Не! Какво да се обесия? Ей с това! Не! Аз съм много прост! Ужас! Добре, имам възможност да се поправя! Имам възможност да се поправя! Изстрел с глава! Ето сега добра възможност, ти изстрел! Къде я прати? Възможност за хет-трик! Не! Хет-трика ми! Хайде бе! Ужас! Не! Не в наказателното, не в наказателното, не! Не!
99-та минута ми вкараха... Тая мина през мрежата, кълна се! Тая мина през мрежата! Завръщане! Оя бич! Еее! 3 на 3! Каква драма само! 120-та минута! Леле мале, ще се стига до дуспи! Леле мале! Ей, сега тука си бра лайката! Как се бият дуспи? Аз пазя ли? А, опазя! Така! Ще я хвана! Ще я хвана! Ще я хвана! Ще я хвана! Града! Окей! Така. Кенчо. Добре, че имам стрелкичка. 1 на 0 за мен. Така. Та ще я хвана. Хайде, Сантос. Хайде, хайде. Дясно, дясно. Как, какво? Вратар. Ти... Ох, та ще бъде трудна. Та ще бъде трудна, но това е Алекс Чо! Алекс Чо! Тия вратари са направени някакви инвалиди, честно. Хайде! Хайде! Засили се, ако искаш от другата планета! Изстрел! Тия гради направо! Чай са! Смишката ще пише, че нещо мога... Смишката да таковам, уж. Малко вдигаме мерника! Вдигаме! Ау! Станахме и не бе, издавнихме силите, фак. Добре, тази ще я хвана, тази ще я хвана, тази ще я хвана. Долу, защо горе хвърна? Не, това е... Штак! Добре. Добре, още две дуспи. Още две дуспи. Още две дуспи. Долу ляво, долу ляво, долу ляво. Не, стига бе. Не трябва да изпускам. Дембеле! Давай, братле! О! Не трепна. Така. Хайде. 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 Горляво! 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 Yes! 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 Кое? Ерик! Добре. Давай. Ти можеш. Ти можеш. Десен! Победата е моя! Това беше един изключително дълъг и тежък матч. Той пич си направи хет-трика, взе си топката. Айде, чупка! Знаеш колко ме боли, че направи хет-трик, нали, загуби, взимай си топката и дим да те няма. Сега всички ще обсъждат мен. 120 игрални минути, 2 гола, 1 асистенция, 8,4 рейтинг. Е, това е върха. Така, да видим какво следва. Надявам се сега да има пачки по стотачки. Какво ще ми каже? Стартинг бонус. Вдигнахме фенчетата. Не видях обаче киндите колко скочиха. Пасинга се вдигна, шутинга се вдигна. Прекрасно. Овералчето? Не, няма мръдне. Браво. Така. Тук какво? Това някой да го чете, нали знаете? Тук мога си ги... добре. Искам финишера да вдигна... Волетата или финешута? По-скоро ще развия финеса, волетата и нямам повече скил точки. Така. Продължаваме напред и... Да видим, сега може би ще следва тренировка. О, не! Шефче, ела тука, похвали ме! Never did get a call from you, son. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Dad.
What, you like my biggest fan now? More like your own man than you think, son. Maybe. Kind of hard to tell, really. Yeah. Fair point. We look good out there, like you belonged. Yeah, preseason tournament. You're developing into a decent player, Alex. Listen. Look, I need to head off. Squad's flying out to Chicago tonight, and I want to catch some sights first. What, in a cab? Don't be daft. Come on. Come on. Well, look at this one. Some view, eh? MLS All-Stars in Chicago. Tough game. Not good players in this league now. Yeah? What would you know about it? Well, you know, you pick up a thing or two as a scout. Yeah, work for the Galaxy. Had to earn a living out of you, didn't I? Football's all I know. I thought you were staying in England for a bit after the FA Cup final. I did. Was in England looking for new players. Couldn't hang out forever though, could I? Dostbuck. Kim. What is that? Well, it's just a goat. Look, it's not important. Yeah, I bet. Starting with the book. You do well to learn that. She the one you left us for. Everything all right, love? Right. Yeah. Can I call you back in a minute? I'm just at the diner. Need to pay. For Alex, you should stay in Chicago, or my dad. Красота. Да. Време за малко тренировка. Така, да поразвием пасчетата. Доколкото видях, така скипваме на тази глупост. Никой не го интересува какво ще дрънка тъпият треньор. Към. Good news, gentlemen. Добре, дъра-дъра-дъра. Нищо няма да симулирам. Всичко ще го тренирам до дупка. Си късам малките пръщчета. За да може Алекс Чу да тичка. Какво сега трябва да му пусна в коридор ли? Така, пускам я в коридор. Пускам я в коридор. Бум! И направо цепя мрака. Така, така. Трес! И дай ми я хвана. Окей. Окей. Връщам му жеста. Стрелям и града. Е, това беше много тъпо. Това беше много тъпо. Така. Еми, мисля, че без проблем ще се справим с това. Е, ама той ми ги хваща! Чакай! Е, това е елементарно. Ох, ще ме хвана обаче. Ева си простотията ще стане. Не, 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 газ, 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 газ! Супер. 11 000 точки, екселент, продължаваме нататък. Ще стават все по-трудни пасовете обаче. О, знаете ли, че тия не ги зная? Тия пасове не знам как се дават. В смисъл, какво трябваше да направя току-що? Трябваше да дам пас ли? Нахувам. Не? Какво трябва да направя тук? Добре, чай. Това ще го рестартна. Не знай, че трябва да я центрираме. Ето така. Ей, тук свалих НЛО. Влизайте, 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 влизайте! Их, не стана. Тома не трябва да е точно центриране. Не знам как трябва да е. Ама аз ще я центрирам, защото не мога по друг начин. Та част по-добре наистина трябваше да я симулейтна. Ама аз откъде да знам. Ей, тук е сам самотник. Ето така. Лъжем, стреляме и оуу, добре, това ми хареса. Ето сега. Трас. Еми, направих го за екселент, това е важното. И мисля, че си минахме днешната тренировка за пасчетата. Да. Еми, супер! Дъмпца? Айде, супер. Доразвихме моя Алексчо и следващия път ще бъде още по-голяма машина. Еми, пичове, до тук ще завършвам този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така,
камо да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и боричи гляхте. Бай-бай!